Днешните жени имаме много лица и роли. Как обаче можем да бъдем успешни във всички сфери и да се превърнем в лидери? Две успели жени ни представят идеята си за един нов, по-добър свят. Лекторът и организатор на събитието, за което ще ви разкажем след минутки, и създател на проекта «Успешни жени» Анета Савова и предприемачът Анита Класанова ще ни кажат повече за проекта «Women Speak Life». Здравейте и добре дошли! Привет на всички! Изключително ми е приятно да посрещна две наистина много успешни и вдъхновяващи жени, които така са мотивирани да помагат и на други представителки на Нежния пол да бъдат такива. На 11 ноември организирате едно по-различно събитие. Какво ще бъде то? Това събитие наистина е различно. То е уникално по своя характер, защото съчетава най-актуалния формат, който в момента се предлага в света, женски формат, имащ за цел да жени да споделят с жени и жени да учат от жени. Мисля, че се е доказало, че жените в женска атмосфера се чувстват изключително спокойни, уверени и готови да споделят със себе си с другите. И нашата цел с това събитие е жените да намерят вдъхновение, знания една от друга, да споделят най-добрите практики в различни сфери. Затова и лекторите на събитието не са от една сфера. Това са жени от корпоративния свят, от предприемаческия свят, жени, които имат силен обществен глас. Защото, както и ти каза, жените имат много лица, много роли и е хубаво да можем да ги съвместим, защото ние не можем да си избираме една от тях. Под каква форма ще протече самото събитие? Семинар ли ще бъде, отделни теми или има всяка една дама в своята област? Да, всяка една дама има отделна тема, като сме се постарали така да съчетаем темите, че гостинките и участничките в събитието да не се налага да избират помежду им. Тоест, това е събитие в формат лекционен панел, в който всяка една от записалите се за участие ще могат да чуят личните истории, вдъхновяващи моменти, които гост-лекторите ще споделят с нас. Анита, ти си една от най-успешните жени предприемачи в България. Как ще помогнеш на всички дами на това събитие да открият потенциала си, да разгърнат жената предприемач в себе си? Смятам да им дам смелост да мечтаят, да имат наистина големи мечти. И как се случва това, като споделяме личния си опит и споделяме от онази малко по-тъмна страна, която не ни е чак толкова така естествено да говорим за нея, но трудностите, които изникват по пътя, са тези, които трябва да бъдат по-открити, за да може да виждаме, че не сме сами, че това, което ни се случва, не е търсенето на баланс. Понякога няма никакъв баланс и няма никаква логика в това, но е важно какво искаме и какво търсим, какво се опитваме да предадем на останалите, защото когато правим нещата за хората около нас, тогава намираме истинската сила. И когато имаме осъзнатостта да следваме сърцето си, т.е. не толкова да слушаме ума, колкото сърцето, какво искаме да направим, кое е това, което ни дава нашето чувство за удовлетвореност, за щастие, тогава сме много по-близо до тази цел и тогава жените нямаме спирки. Спомена трудности, обаче човек, който не те познава и те погледне отстрани и знае всъщност какво си постигнала, ще си каже да, то много лесно, когато в семейството всичко е наред, като майка си се реализирала, като дама предприемач и бизнес дама си се реализирала. Кои са тези трудности, кои са тези пречки, за които ти спомена? Веднага ще засегна няколко. Първият е това чувство, аз добра майка ли съм, защото имам голяма амбиция, имам силно желание да реализирам своите проекти, но какво се случва вкъщи, как разпределяме ролите си, знаете колко даденост изисква едно семейство и как всъщност постигаме това да са доволни всички в крайна сметка. От друга страна, жаждата ни да бъдем перфектни през цялото време. Мисля, че време да си кажем стига толкова, защото това ни съсипва, това убива нашите големи мечти и идеи. Вярвам, че трябва да бъдем по-смели и така да оставим една доза несъвършенства в нещата, които си представяме, че може да се случим. Жените сме много склонни да чакаме момента, идеалния момент, когато всичко е перфектно, всичко е подредено, всичко е по нашия план, но то не винаги е така. Скоро четох едно проучване, че мъжете всъщност успяват много повече и са по-застъпени в бизнес средите, именно за това, защото те не чакат този перфектен момент. И е хубаво да се научим, защото
аз смятам, че не се опитваме да изградим едно общество от жени лидери, които да завладеят света и да спасат всичко. И все пак, което трябва да се коригира. Какви дами очаквате на това събитие? За кого предназначен семинара? Това събитие е предназначено за всички жени, които искат да променят, да създават и да проправят пътя за себе си и за дъщерите си. Тоест, от тук насетне, мисля, че българката е жена, която се е доказала като човек, който може да се справи с всякакви ангажименти, които има под мишниците си. Но това, което ние искаме да покажем е, че всяка една жена има свой свят, който може да съчетае различните роли, които има в живота. Не само в бизнеса, не само в семейството, но и като глас, с който да определя промяната, която ще се случва в средата около нея. Това може да бъде промяна в бизнес света и сред колегите, сред успехите, които се стреми да постигне, но може да бъде и промяна в малкото общество, в което живее. Аните, например, има голямата мечта и мисия да промени начина, по който децата се хранят, начина, по който ние живеем живота си и здравето си. Така че, както виждате, това е голяма промяна, започната с една крачка. Така че всички жени, които вървят по своя път и търсят най-добрия начин да изявят и заявят себе си, са добре дошли на нашето събитие. От друга страна, обаче, знаем, че за реализацията на една такава голяма мечта трябва голям финансов капитал. Мит ли е това? И действително, колко жени в България могат да си позволят да станат лидери и предприемачи без външна помощ или без, да речем, голям заем, така, заробване в финансов план? Да, има нещо такова, че бих си позволила да кажа, че в известна степен е мит. Защото ние живеем в това време, в което се насаждат много предприемачески митове. И ние ги живеем и вярваме, че те се случват точно по този начин, по който четем за тях. Факт е, че нито една мечта не може да се случи без подкрепа на първо място. Включително и емоционална такава. Но от тук насетне партньорствата, изграждането на контактите и връзките, които са нужни за нас, за да случим мечтите си, са на първо и основно място, преди да стигнем до, как каза, заробването в нещо по-дълбоко. И все пак не много жени могат да си позволят да дойдат на този семинар. Той е платен. Какво остава за другите? Могат ли те да поемат по собствен път и да стигнат до върховете, ако всъщност нямат възможност да дойдат на този семинар, да се срещнат с тези хора, с тези вдъхновителки? Този семинар ще има и запис, така че със сигурност голяма част от жените, които не успеят да се включат сега, не само заради това, че е платена, и заради това, че местата са ограничени, ще могат да го гледат след това. Друг е въпросът, че ние започваме едно такова събитие, но то няма да е последното. То ще се превърне в годишно събитие, насочено към дамите, които искат, както казах, да променят и да създават. Така че, ако не тази година, ще се включат следващата. Добре, благоприятна среда ли е България към момента, за да започнеш някакъв нов бизнес, да стартираш нещо? Нямаме ли си всичко? Има ли въобще ниши някъде, където можеш наистина да станеш успешен? Ами, наистина средата е ключов момент и смятам, че имаме такава. Въпросът е доколко използваме потенциала, и защото не знам за друга държава и друга култура, в която имаш възможност да се обадиш на толкова много приятели, които са готови от нищото да станат и да ти помогнат. Тук е много лесно да се стартира бизнес. България е изключително лесно. По много причини, защото имаш първо много близък достъп до клиенти, независимо дали имаш продукт или услуга, ти много лесно можеш да тестваш своята идея. Защото в крайна сметка не правим нещата само за себе си, правим ги, за да има полза обществото от нас. Така че това са едни от основните плюсове. А за да се промени нещо, каквото и да е, ние трябва да създадем благоприятна среда за това. И споделянето, това жените да бъдем заедно, да се подкрепяме, е изключително важно. Защото след едно такова събитие аз знам как се чувстваме. Вдъхновени и успешни. Безспорно, женската енергия и мотивацията, която можем да си дадем, е несравнима. Кажи ми още няколко думи за другите дами лектори, които ще се включат в този семинар. Да, както казах, дамите са от различни сфери. Имаме представители на корпоративния свят,
високо представени дами, които управляват огромен ресурс, човешки ресурс и успяват да изявят най-доброто от него. Тяхното участие е изключително важно, за да покажат пътя, който може всяка една от нас да извърви, извън стереотипите, че жените не могат да стигнат високите върхове на бизнеса. Имаме представители на медиите, създаващи гласа, трендовете сред модерните жени. Също така представители на бизнес средите, на предприемачеството, хранителни терапевти. Тоест, целта на едно такова събитие е да съчетае микс от лектори, в които всяка една от нас ще намери и ще припознае тема или характер или урок, който тя в този момент единствен се нуждае. Добре, дами, аз много ви благодаря. Пожелавам успех на всяка една в личен, професионален план и с този тип събития, които правите.